Добре дошли в един от най-любимите ми дни от Vlogmas, а именно рождения ден на Брайан. Днес е 8 декември, Брайан става на 8. В смисъл, въобще не мога да повярвам, че имам дете на 8 години. То звучи просто мега странно. Аз понякога, ето както се замисля, че съм майка от 8 години, че имам 3 деца. Някой е както ме пита, а имаш ли деца? Аз като кажа 3 и... Още не мога да го съзная, но факта, че Брайан е на 8 години, наистина ми е мега странен. Не знам, въобще хем го чувствам сравнение с другите деца, много, нали, голям, пораснал, отговорен. Хем за мен си още онова малкото бебенце, което не искаше да спи, не искаше да яде, нищо не искаше да прави, което беше супер усмихнато постоянно. Много е странно чувството детето ти да пораста. Просто е много странно, но пък той тази сутрин, според мен, имаше едно много добро начало на рождения си ден. Тъй като днес е четвъртък, тази вечер ще се съберем само ние си, нашето си семейство. Майка ми и баща ми все още са в Тайланд и затова ще си бъдем само ние. Но пък в събота ще празнува с приятели в един такъв тип детски клуб, само че с супер много батути. Той много отдавна искаше да празнува там, но се отлагах, защото е за малко по-големи деца и не беше подходящо до сега, но вече е достатъчно голям, за да празнува там. Ако си спомняте, преди известно време ви бях споделила в Инстаграм, че с Мики взехме решение да спрем да споделяме празниците на децата. Тогава така го почувствахме, смятахме, че това е правилното решение, докато децата не проявят, ако изобщо проявят желание да споделят тези моменти. Аз винаги съм била супер така внимателна и много винаги съм се замислила какво точно споделям във всеки един влог, когато става въпрос за така личния живот на децата. Повечето пъти гледам фокуса наистина да е върху мен, а не върху тях и винаги съм искала този канал, въпреки че е семейен, по-скоро да показва моят опит като майка и това, през което аз преминавам като родител, отколкото, нали, да е концентрирано върху живота на децата. Но тази година Брайан сам така пожела и поиска да му снимам рождения ден. Не съм качвала такова видео за Ноеми за първия рожден ден и за Амели за нейния рожден ден, и за двете имаме такива направени видеа и се ги гледаме вкъщи, просто не съм ги качвала. Но Брайан така беше много развълнуван, че стане на 8 и искаше да му направя видео, затова реших, че в днешния влог ще включа малко кадри от неговия празник. За да така обяснявам го това, за да не се чудите защо то някои децата нямаха видеа в предишните месеци, пък Брайан има за неговия рожден ден. Подаръка, който получи Брайан. Това колело. Това е малко от този тип, тати ще ми купи колело, ама друг път. Поръчахме това колело на Брайан. Значи той от, мисля, че от миналата година, даже да не кажа две, супер много иска ново колело, но тъй като знаете, че колелата са доста скъпи, така той е в тази възраст, която не си пази много нещата. Ние изчаквахме наистина да видим, че ще се грижи за колелото си, ако му купим ново колело, защото старото просто вече нищо не прилича. И съм супер слива, че намерихме точно такова, каквото си мечтаеше, с големи гуми. Аз въобще не разбирам от колела, но се води Fat Bike с някакви по-големи гуми, могат да се правят някакви трикове. Той е много запален по колелата, обожава да кара колело и така беше подарък, който бях сигурна, че ще го зарадвам, но се предъзнях как ще реагира, като види просто това хвърчащо лище. Но и това свърши работа. Нямам се съвсем скоро да ни го донесат, защото нещо се бават с доставката. Иначе другото нещо, което му подарихме, беше ето тази игра, от която аз изобщо не разбирам нищо, но той много искаше FIFA. Тъй като няма как днес, на днешния празник, Джуджо да дойде с празни ръце, ето това е подготвил и за Амели, и за Брайан. Видях го в един магазин и ми се стори супер готин. Това е такъв тип маршмелоу, някакво бомбонче, обаче е направено като краката на дядо Коледа. И сега ще видя някъде да ги сложа. Нашия календар
Следи на 80 декември. Брайан го е сложил от един месец. Така сигурно сте видяли в другите влогове. Но сега ще го оправам. За да си е на правилната дата. Един интересен факт е, че на този ден, освен Брайан, е роден и моят дядо Милчо, на който трябва сега, между другото, да му се обада, да му честита. Но чакайте сега да видим как да сложа. А, така. Ето го Джуджу. Ето го и дядо Коледа. Еми, супер. Какво направи ти? Затова ли ме викна? Само чух мама! Ама очаквах по-така добра изненада. Оле-ле, Ноеми, Ноеми. Чакай сега. Внимателно. Дай първо да дигнем тази бутилка, да не намокреш на кака. Легуот. О, тая уха. Билата. Мамале. Ноеми. Ела да оправим ухата, ела да ги сложим тия, къде са паднали. От супер много време се каня да направя на Ноеми тип бебешки кинетичен пясък в къщи. Видях една рецепта и сега ще я пробвам. След това, като е готова, ще сложа разни коледни нещица вътре и ще видим дали ще я хареса. Тя в принцип много обича да си така да се занимава с такива неща. Това, което трябва за кинетичния пясък в домашни условия е около 4 чайни чаши брашно, които се слагат за няколко минути в фурната на 180 градуса. Доколкото разбрах, това се прави за да се убият, ако има бактерии, което ми звучи леко странно, но следвам рецептата, която намерих в интернет. И след това ще добавя 1-2 лъжици кокосово масло, за да може да стане брашното така, че на допир да може да се правят, да кажем, топки, да има повече така усещането за сняг. Ще видим дали ще се получи или съм изхабила за една пица или за две пици брашно. Ето го готовия вариант. Оказа се, че нямам кокосово масло вкъщи, но използвах съвсем обикновено слънчогледово олио и пак се получи. Както виждате, могат да се правят така различни формички с този пясък тире сняг. По принцип трябваше да изглежда като сняг, но е леко жълт, така че можем да го приспаднем към пясъка. Сложих различни такива помпончета, топчета и всякакви коледни декорации, каквито намерих в тази кутия, която купих преди няколко дни, с разни коледни декорации. Според мен ще ни е много интересно. Тя не обича да се играе, особено и с ето тези, които изглеждат като малки микробчета, както ги нарича Брайан. Приятели, Брайан се прибра точно за 3 минути, за да се преоблече и заедно с Мики и с Амели отидоха на празненството му по случай закриването на сезона на скаутите. Не знам дали съм ви споделяла, но той от няколко години е част от скаутите тук в нашия район и супер много кефите, правят много интересни неща. Но днес правят закриването на сезона и ще обикалят селцето ни с едни факли. След това ще се събират в хижата, в която по принцип имат занимания и ще правят някакъв тип десерт, който е типично шведски, но някакъв такъв старовремци, който преди много години хората са си правили с тип нещо като ориз, мляко с ориз, само че се слага едно специално сладко и канела. Звучи много вкусно. Ние в принцип трябваше с Ноеми също да се присъединиме. Даже си бяхме платили билети, защото за хората, които не са скаути, трябва да се платят билети за храната. Но навън е минус 9 градуса. Та чакам ги да се приберат и да си направим в официалната вечеря, празничната вечеря, която, сега като ви кажа от какво ще е съставена, сигурно ще припаднете. Но Брайан тази година може да се избере абсолютно всичко, каквото иска за основно, за десерт. И това, което той избра, е хот-дог за основно. Разбира се, това му е най-любимата храна. И за десерт, тъй като той не обича торта, той е едно от малкото деца, които съм срещал, които просто не обича торта. Мен ми е много странно, но където да сме ходили, каквато и торта да е опитвал, и кексове като цяло, всякакви такива десерти не обича. И затова ще ядем сладолед, въпреки че
Аз умирам от студ, навънка е минус 9 градуса, но ще ядем сладолед. Даже той там, като бяхме в магазина, си избра някакви неща и щял той да ни направи някакви мелвички. И така ще бъде една домашна, празнична вечеря. Много се вълнувам, много ми е... Цял ден ми е едно такова приповдигнато, с супер хубаво настроение съм и наистина така се радвам, че мога да споделя тези моменти и с вас, макар и да не са много, защото не се случи кой знае какво през деня, но това е влогмас. Показвам ви как минава един наш ден. Аз чувам, че моя човек отново е тук, се е паркирал. Да, мамо, това е на бата или на кака, на един от двама за календарите и според мен няма да бъдат доволни, ако им ги отвориш. Сега, докато ги няма, заедно с Нейми ще оправим масата, ще я нагласиме, може да ядеме хот-дог, но ще го ядеме в празнични чини. Какво правиш? Какво правиш ти? Да не си мислите, че хода с обувки вкъщи. Въпреки, че това е много спорно дали са обувки или домашни чехли, но днес ми дойдоха новите Ux. Много обичам Ux. Бях си купувала едни от щатите. Да, Кенди. Аз извинявай, фокуса от теб го прехвърлих на Ux. Но бях си купувала едни от щатите, но за съжаление ги скъса. Тази година на черен петък успях да намеря ето такива, които са с грайфери и са доста по-подходящи за зимите тук, за да не се хлъзгам. И днес цял ден си хода с тях, защото ми е много топло на крачетата. Докато още не съм ги подносила навън. Ще скачаш ли сега? Чакай, добре, чакай. Изчакай, мама, да не тръгнеш да скачаш сама. Хайде, едно, две, три. Нейми ме остави за пореден път в моите задължения домакински и тя ще се занимава с домашния пясък. Кенди, това не се яде, любов моя. Моля те, това е брашно. Значи искам да ви кажа, че Кенди е от кучетата, които... Нейми си играе с суров ориз, Кенди почва да яде ориз. Нейми си играе с сурова паста. Кенди започва да яде сурова паста. Куче, ти куче ли си или прасе? Прасетата ядат всичко. Ето е моята импровизирана празнична вечеря. Каквото намерих, така поскалъпих. Още не съм сложила яденето, защото знаете, че хот-дозите изтиват. Супер! Бързо! Нейми! Точно вчера те похвалих, че си седиш на... покривката и не ходиш никъде и ти реши, че ще храниш Кенди. Не, мамо, стой си на покривчицата тука. Виж колко е хубаво. Стой си, играй си. Въобще не се разхождай, ако обичаш с нашия пясък. Така. Та, ето така. Изглежда, според мен много ще се зарадва. Тук ще сложа хлебчета, после ще сложа готовите наденички, които използваме за хот-дог. И в тези чаши, които всъщност са за вино, ще пиеме Фанта Екзотик. Ето трима много измръзнали скаути. Как беше, Брайан? Дупелят. На мен трябваше ме дадат значка за издържане на студ. Хареса ли ви моята празнична маса, която не, е? Не, но... Не харесвам. Амели, на теб хареса ли ти? Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. I could stop the time, don't you know that I would, cause I'm just loving. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Brian, happy birthday to you. Just die, it's next door.
Нещо си помисли, желание. Може да кажам. Не, по-добре, на ум си го помисли. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I do without. Честит рожден ден! Приятели, чакайте, че си махнах очилата и не можах да ги фокусирам. Това беше всичко от днешния ден. Надявам се, че влога ви е харесал. Лека нощ от нас. Изяждаме си тортото сладолед и ще гледаме поредния епизод на Адвент календара. До скоро!